Стрелба пред столична гимназия. Таксиметров шофьор е стрелял пред деца, които в това време са играли пред училището, след това е избягал. Установен ли е вече шофьорът? Въпрос към Диана Теодосиева. Здравей! Здравейте, случката се разиграва тук. Докато ученици играят с снежни топки през сградата на училището, таксиметров шофьор спира и открива стрелба с газов пистолет, а след това бяга. За щастие, пострадали няма, като шофьорът е установен за около час и е задържан за 24 часа. От МВР казаха за BTV, че той няма предишни криминални прояви, а оръжието е газов пистолет, който е регистриран. Защо той е постъпил така, предстои да бъде установено, като органите на реда все още работят по случая и ще бъдат разпитани допълнително ученици. Ето и още. Понеделник около 14 часа. Таксиметров шофьор открива стрелба пред столична гимназия, докато ученици между 8 и 12 клас са навън. Разбираме за случая от писмо на ученик до BTV. Пред гимназията беше извършена стрелба. Стрелецът беше таксиджия, който е стрелял с боен пистолет към ученици на гимназията. На мястото на инцидента дойдоха полиция и криминалисти. Разказът потвърдиха и от училището, и от полицията. Шофьорът е установен, пистолетът е газов и е регистриран. Чуваме силен шум на улицата, ученици влизат в сградата и казват, че някой стреля от такси с пистолет. Вчера имаше много активни игри с снежни топки и някои от тези топки са достигнали до коли на близките улици. Съответно е имало шофьор, който е решил, че трябва да излезе от колата си и да стреля с газов пистолет. При никакви условия не е окей някой да извади оръжие, дори и във въздуха да стреля. След случката с децата работят психолози. Издадена е заповед да не играят пред училището, тъй като сградата е на главен булевард. Издадохме заповед, че не приемаме да се замерват стопки или да замерват превозни средства с стопки, защото това е опасно и е важно да поемат отговорност за действията си. Затова и се свързахме веднага с родителите, пуснахме съобщение в електронния дневник да поговорят със своите ученици. Още същия ден шофьорът е задържан за 24 часа, които вече са изтекли. От полицията работят по установяване на фактите и обстоятелствата около случая. За BTV новините, Диана Теодосиева.